точно там, където е проучвания некропол, изкочило някакво, той го нарече пери. Това е зъл дух, който може да приема различна форма според вярванията на мюсюлманите. Той го е видял като голяма черна котка, която пресякла пътя. И доста се изплашил човека. След това, като отидох в селото, събрах информация от много хора за най-различни такива преживявания, свързани точно конкретно с мястото, където е проучвания некропол. Едно от нещата, които ми разказаха местните хора, е за сватба, която често, или поне 3-4 човека са виждали от тези, които открих живи в селото. Сватбено шествие се явява най-вече на пътниците, които се прибират късно в тъмните часове на нощта към дома си. Нещо се е случило, че просто тези хора не могат да се, както отвъдното не могат да отиват, явно така продължават ден днешен така да правят сватбата. Казали, че ако влизат на тая сватба, вече аз, например, няма да вече жив. Ако влизаш тая група, вече няма да излизаш. Ставаше ти дух.